Със сигурност щеше да е като повечето кадри, момент, който много хора не разбират, но тези, които го усетят, ще го помнят дълго. Аз съм Ивелин Илиев и съм фотограф на годината в Inspiration Photographers, една от най-големите директори за сватбени фотографии в света. Мисля, че е по-трудно да ловиш момента. За да спечелиш доверието, имаш много време преди сватбата. Наемате година, няколко месеца преди сватбата, има достатъчно време, в които да си организирате срещи, да имаш време да влезеш под кожата, да изпечелиш доверието. Докато момента, той е един миг, който ти трябва да ловиш много често, не успяваш, но е много по-трудно да ловиш момента. Защото наистина повечето са точно миг. Това е уникалното на нашия тип снимане, на нашата репортажна, така документална сватбена фотография, ако мога да се изразя, е да имаш точната светлина, да имаш точния момент и да си на точното място. Да краднеш момента, да се възползваш от всички тези вселени, които се събират на това място. Директен участник съм в това нещо, няма какво по-друго да е. Аз повечето сватби ги преживявам. Аз съм много чувствителен човек и съм вътре в емоциите. И наскоро размишлявах на този въпрос, няма как да правя нещо по-различно от това, защото аз по този начин го усещам директно, съм вътре в емоцията, в екшена, в кадрите, директно съм в това, което се случва и живявам го. Акта на сватба записваме и видеограф, ето пак. Извинявайте, шафрак, че може ли малко по-тихичко, ще записваме обеците вътре? Като кратък отговор, да, струва си, но зависи дали търсиш напрежение и дали държиш на напрежение, защото сватбата е напрежение от всякъде, от началото до края и колкото по-нагоре се качваш по стълбичката на успеха, колкото по-успешен си, толкова има по-голямо напрежение, защото има много по-големи очаквания към теб. Младожениците имат по-големи очаквания към теб. И на всяка сватба, преди да започнеш да снимаш, преди да потръгнат нещата, е напрежение, всичко ти се е свило. В крайна сметка напрежение, защото ти пука. Нали, както си говорихме преди малко за това нещо. Когато ти пука, нормално да има напрежение, защото ти искаш да се раздадеш, да надградиш това, което са видели те в твоето портфолио и да дадеш нещо повече. Винаги съм се стремял да пресъздам момента или случващото се в един кадър. Нали, да има много повече пластове, да е многопластов самия кадър, много действия да се случват навсякъде, всеки ъгъл. Това трудно се получава и за да се получи този кадър, да речем стреляш, може би да направиш 50-60 кадъра, но да събереш всичко в едно, защото изчакваш да се развие действието и в задния план и преден план. Качеството е над бройката задължително. Да, фотограф, разбира се. Това, което го има фотограф като поглед, като усещане, като виждане, няма какво да го замени. Всяка камерата ти помага, специално за моментите, за бързината, но това, което има фотографа, няма как да го вземат, защото много често ми задават въпросите, понеже правя обученията, така нататък, не се ли страхуваш, че ще ти вземат работата? Няма как да ми вземат това, което имам вътре в мен. И аз искам да снимам като барсон, като всякакви други фотографии и сватбени, но няма как. Всеки си има неговото виждане. В началото фотографията ми беше по-романтична. Не, че сега нямам романтични кадри, но последните години наблягаме, защото снимаме заедно с Ваня, с съпругата ми, наблягаме повече на моментите, защото реално усетихме, че това е истината и това, което остава. Една фотосесия може да направиш всеки ден навсякъде и когато има любов между двамата се получават, но емоцията, от една ловена емоция, така един миг в сватбата е много по-силен. Тези моменти с баба и дядовци са много силни за мен и обръщам специално внимание, защото баба ми и дядо ми, по-скоро аз страшно много обичах дядо ми, не е сред нас вече и ми липсва и може би заради това нещо така е устроен живота, нали? По принцип това са хората, които най-скоро ще си отидат, нали, на сватбата, ще
ще липсват на младоженците. Може би и аз така го усещам, дядо ми липсва и може би затова обръщам повече внимание. Специално за такива тихи моменти и моменти, в които аз пускам сълзи, понеже имам дъщеря. Тя е на 6 годинки и това нещо, танца на булката с баща ѝ, го преживявам всеки път. Всеки път аз съм зад камерата, всичко ми се е свило. Когато пък и те са по-чувствителни и се разплачат двамата, прегръщат се, такива танцуват, тогава и аз пускам сълза. Нали, това е точно такъв тих момент, който тих, но много силен. Задължително, има ли такъв танц, се разчувствам много. На фотосесията си позволявам да режисирам някакви неща, но през останалото време на сватбата абсолютно не. Абсолютно не. Даже понякога Ваня ми казва: Ивелина, ето тук е трябвало да режисираш малко, да го разработиш този момент, защото Ваня прави първата селекция. Тоест тя прави широката селекция. И някакъв хубав момент, обаче да речем булката или нещо, е трябвало да я накарам да направи, просто да има малко по-друго излъчване, отколкото това, което съм хванал, но не си позволявам да режисирам. За мен удоволствието е много по-голямо, когато всичко се случва и ти успееш да го ковнеш. Не да кажеш: я върви там, че виждам много яка композиция, цак. Ами не е моето. Като цяло идеята е да усещате любов и истински моменти. След 20 години това, което, нали, си говорим за нережисирана фотография, за истински емоции, истинска фотография, след 20 години, като видят, искам да изпитат същата емоция, която са изпитали в сватбения си ден. Да изпитват любов, както знаеш, може би, или както и други хора съм го казвал и навсякъде, много обичам да снимам сълзи. Защото това са сълзи от щастие. Сълзи, да речем, ако съм хванал сълза на булката или на младоженица, те след 20 години, като видят този кадър, те ще изпитат тази емоция, която от обетите един към друг, които си давали, или някакви думи, които си казали, обещали са си. Красиви моменти има много. Истинските моменти са малко. И много често не разбирам кога съм уловил истински момент. На сватбата се снима много, правя всичко възможно, за да успея да уловя всичко, което е пред мен. И след това, когато след сватбата преглеждам кадрите, тогава, като видя кадъра, разбирам, че съм уловил нещо истинско. Той самия кадър ти говори. Ти не го виждаш, ти го усещаш. По това се различава. Стрит фотографията ми е на сърце. За мен е много обща с сватбената фотография, може би и за това я харесвам. Реално стрит си е репортаж. Фотографираме ерата, в която живеем в момента. И искам да съм фотожурналист, да, но не ми стиска. Със сигурност не бих искал да променям нищо, просто бих му казал на Ивелин млад да бъде по-отпуснат и да бъде себе си, защото в началото аз изпитвах един дискомфорт, за да снимам. Може би всичко го има, т.е. да застана пред човек, да навляза с камерата директно в емоцията вътре. В началото имах проблем, срамувах се с това нещо и много често, когато изпращах кадри за анализ на приятели в Испания, фотографии и така нататък, ми казваха, че снимам от срамежливия ъгъл. Така че бих казал на Ивелин, който започва да снима: не се срамува и влизай директно в екшена. Да, всичко опира до вдъхновение в крайна сметка.